Амилия, пази се. Поздрави доктор Ман от мен. Добре, татко. Траекторията ви изглежда добре. Изчислихме, че след 2 години ще стигнете Сатурн. Ще трябва много драмамин. Ще се погрижите ли за семейството ми? Ще те чакаме, като се върнеш. Малко устарели, малко помъдрели и щастливи да те видим. Не си отивай кротко в тъмнината. Пред здрача да беснее старостта. Вий срещу смъртта на светлината. Мъдрецът в края си приел съдбата. Не смогнал с реч да освети нощта. Не си отива кротко в тъмнината. Вий срещу смъртта на светлината.